أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Additional Propovet Hazrat Saad bin Ubada Raskazakh za nego poveche este raskazvam Hazrat Saad bin Ubada Bete Akbasaniya Waf 12 Nabidat Ali Edin Utyakh Beshe za nego в книгата Хатмун Набиин Мирза Баширам Сахиб така каза, че племе Хазрач семейство Бану Сайда и беше глава на племе Хазрач и пророк салам в неговото време. Той беше от тези ансари, които бяха велики и в времето на смъртта на пророк салам някои ансарите представиха на него като да стане халиф. Тези имена, които бяха от ансарите, един име беше от него. Той почина по времето на Тумар Разиятарано. Хазрат Саад Бада, Мунзир бин Амер и Абу Дуджана, когато приеха исляма, те бяха три човека хора, Мунзир Саад бин Бада, Мунзир бин Амер и Абу Дуджана. Когато те приеха исляма, всичките от своето племе, Бану Сайда, те чупиха идолите по времето на преселването към Медина, пророк салалаху алейхи ва салем. Когато премина по домовете на Бану Сайда, Хазрат Саад бин Убада, Хазрат Мунзир бин Амар и Хазрат Абу Дуджана казаха, че о нашия пророк, вие елате при нас, ние имаме жение, пари и сила и сме много строги. Саад бин Убада също каза, че о нашия пророк, няма некой човек от моето племе, който да има повече родени от формите и да има кладенеси повече от мен. И също пари, сила и да има повече хора. Това пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о Абу Сабит, че изостави камилата, Бог ще заповядва на нея, където ти я искаш ще отиде. Саад бин Убада беше наблюдател на племе Бану Сайда, както преди ви казах, че имаха наблюдатели, пророк саллалаху алейхи ва саллям, Хазрат Саад и Тулайб бин Убейд, ги прави събратия, който преселвайки от Мека дойде в Медина. Ибн Исаак каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, Хазрат Саад бин Убада и Хазрат Абу Зар Гафари ги прави събратия. Някой
имат разногласие с това. Вагди отказал това, защото при него пророк саллалаху алейхи ва саллям, че събратия пророк саллалам прави преди битката Бадър и Асхабул Гуфари, той не беше в Медина. И битката Бадър, Охад и Хандак, той не е участвал. След тези битки, той отиде при пророка саллалаху алейхи ва саллям. Казват, че племе Ос и Хазрач нямаше дом, където четирима човека имат такива хора, които раздават пари на бедните, освен Дулем, след това Саад и Кес, Дулем и негото семейство, негото харчене по бедните. Бяха известни много хубави вести, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям дойде в Медина, Саад седен, той докарваше едно тенджер, където имаха месо и хляб, или изпрасти се манджа, и повече имаше месо. Саад със пророка саллалаху алейхи ва саллям и то отиваше в къщите на жените на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Тази храна беше повече за всичките. Има и такива традиции, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, те неговите къщи имаха такива къщи, когато нямаше храна. Може би той не всеки ден изпратил повече, и в началото той изпратил, и може би така, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, че за бедните понякога раздаваше тази храна на бедните и нямаше в своя домство. В друга традиция Хазрат Зайд бин Сабит каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато Хазрат Абу Устана пари Абу Юб Ансари, това не дойде никакъв подарък. Първия подарък, който аз отидох при него, това беше има тенджер, в който имаше хляб и сирит и месо и мляко. Аз представих пред него и каза, че он нашия пророк, че това тенджер моя майка изпрати за вес. Той каза, че нека Бог да сложи бъркът в това. Той извика своите последователи, те също дадоха. Той каза, че аз пристигнах до врата, че Саад бин Убада също дойде с тенджер, който той неговия слуга носеше на своята глава. Аз станах на върна бою, аз гледах чешев, гледах, де там беше сри, там бяха месо, той представи на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Зайд каза, че ние, Бану Малик бин Наджар, останахме в техните къщи, трима или четирима човека от нас, всяка нощ отидохме при пророка саллалаху алейхи ва саллям. С храната отидохме, докато пророк саллалаху алейхи ва саллям 7 месец остана при Хазрат Абу Юб Ансари. В тези дни Хазрат Саад бин Убада и Хазрат Асад бин Зурара, техният тенджер всеки ден идваше при него и нямаше отпуск. В началото всеки ден идваше храна, идваше до 7 месец, и след това можеше идваше, но не така постоянно. Затова, като питахме Ума и Уюб, че пророк саллалаху алейхи ва саллям остана при вас, а вие кажете, че пророк саллалаху алейхи ва саллям най-повече какво харесваше да яде. Тия отговори, че аз не дах, че той е дал заповед за някаква особена храна, която беше приготвена за вас. И нито ние гледахме,
че представихме храна при вас и вие да казахте слости за тази храна. Аз та Юб каза, той каза, тия каза, че една нощ за Саад бин Убада представи на пророка салам един тенджер, който фешъл, където беше шорба, беше и той изпил това и преди не гледах така пророк салам изпил. И след това ние приготвяхме на пророк салам, приготвяхме тази храна. Никога каза, че докарете това и да не докарете това, но пророк салам хресал това и с много обич пихте това. Последователи знаеха, че пророк салам хресва това и след това те приготвяха така. Каза, че ние за вас харис, известна храна, който с месо и жито приготвят. И също приготвяхме тази, който той е хресал. И през нощта храна с пророка Сусан от 5 до 16 хора бяха, че колко храна имаше, хората идваха. Пророк салалалаху алейхи ва в къщата на Абу Ябу Ансари, разказвайки, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб също пише, че в тази къща 7 месец, и като Ибн Исхак каза, че в месец Сафар до хиджри, 2 хиджри, докато джамията Нави и с него جمعیتا کشتی تین پری گوتوی کھا پروکسسن اسوانا تا ابو یوب اس پراتا شے خرنا یہ تازی خرنا کوئی تو اس اسوانا شے حضرت ابو یوب تو آ یا دے شے اس دی پردانو اسوانا یوبیچ تام یا دے شے اس فائت پرستی کدے تو پروکسسن مزیال دروگی تا پسلے دوات لی اوکنو وینو اس پراتی کھا خرنا تو آ تیزی خورا Саад бин Убада, глава племе Хазрадж, той в историята е известен. Хазрат Анас каза, че Саад бин Убада, при пророка салам каза, че о нашия пророк, вие елате нас в нашата къща, тогава Саад отиде при в неговата къща, Саад докарал семи и формите и също мляко, от което пророк Сусан изпил. Кес бин Саад каза, че той е синът на Саад бин Убада, че пророк салалалаху алейхи ва салем за срещата дойде в нашата къща и каза: Асаламу алейкум ва рахмаллах. Пророк Сусан поздрави на хората на къщата. Кес каза: моя баща Саад. И нисък глас отговори, кес каза, че аз питах бащата, че вие не кажете на порок, съжно той да влиза. Саад отговори. Баща каза на сина си, че порок, салам, че той повече да каже асаламу алейкум на нас. Порок, салам, отговори. Че той отговори съжнеше, добава пророк салам и повече ислам ще каже пророк салам и той се върна обратно. Тогава Саад отиде при след него и каза, че аз слушах на вашия ислам и с нисък глас отговорих, че вие повече да кажете ислам на нас. Тогава той се върна с Саад. Саад със пророка салам там той измие той зафан и върс, който е едно ямен, има едно дърво, от което жълто пророк салам взе тази чаршаф и след това пророк салам оставяйки разсе се моли: о моя Бог,
със благослови и милосърдие дай на семейството на Саад. Тази традиция от Хазрат се така, че един път пророк саллалаху алейхи ва саллям отиде и при Хазрат Саад бин Убада да иска да влиза в неговата къща. Асаламу алейкум ва рахматуллах, каза Хазрат Саад със нисък глас, отговори ва алейкум салам ва рахматуллах, който пророк саллалаху алейхи ва саллям не е слушал. Докато пророк саллалаху алейхи ва саллям три пъти каза асаламу алейкум и Саад три пъти отговори със нисък глас, че пророк саллалаху алейхи ва саллям не е слушал. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям се върна обратно, а Саад отиде при него след него и каза, че он моя пророк саллалаху алейхи ва саллям, моя баща и майка дадат жертва за вас. Колко пъти вие казаха салам алейкум, аз слушах от моите уши и отговорих, но вие не са, аз отговорих, аз исках, че вашия молитвата повече да получавам за милосърдие. И след това пророк салам отиде при него и пророк салам той прави форм него. Той каза, това е така храна, добрите хора да ядат. И англите да се молят за теб, за милосърдието на Бога, и хората да отварят своята постия при теб. И така се моли за него. Лама ибн Сирин каза, тя е суфа, когато имаше нощ, и някой вземеше на един-двама за храна. Саад бин Убада 80 човека вземеше със себе си да ги раздаваше храна. Но има такива традиции, когато е суфа, нямаха храна. Обикновени последователи гледаха на тези бедните хора, които при пророка салем останаха, и най-вече Саад бин Убада се обръщаше внимание към тях. Пророк салалаху алейхи ва саллям след една година в Медина, в месец Сафар, апва път към Медина от Домека, до който има 23 мили. Там майка на пророк салем има гробът на Замена, отиде при там. Там знаме беше бял. Това пророк салем в Медина прави глава на Саад бин Убада в Медина. Възваява другото име. Има битката Батан, също казват. В сират Хатму Набиин Хазрат Саиб Зада Мирза Бешир Ахмад Саиб за битката Бадан така каза, че той пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговия традиция беше, че понякога с последователите излязоха и понякога изпращаше сария, и двете битки има различни имена, в които пророк саллалаху алейхи ва саллям битката той участваше, пророк саллалаху алейхи ва саллям. Името това историци запишат газва. В тази битка, където той е участвал, това беше Сария или Бас. Но трябва да помним, че газва и Сария, че това излуха не само излязуха за само с джихад с сабията, но всяко пътуване, където пророк саслам отиде за битката, дали това е газва, дали те нямаха воюване. Всяко пътуване, което някоя група е прави със заповеди на пророка, историците пишат Сария или Бас. Дали не те не излязоха за битката. Някои хора не знаеха. Всяка газва и Сария, някои мислят, че това беше за битката. Това не е правилно. Това разказахме, че позволени за джихад с сабията. Втората година след приселване в месец Сафар, преди предишните хутби разказах, защото курайшите да пазят на мусулманите, имаше нужда да пазят мусулманите себе си, затова в този месец, вземайки една група с мухаджирин по името на Бога, излязох от Медина. Преди да излязат,
той изостави след в Медина за Саад бин Убада като глава, като глава. И от Медина отидоха към Мека и отидоха до мястото Вадан. Преди разказах това, там племе Бану Замра Йовеха, това за племеше колон от Бану Канана. Те бяха братачади на курайшите, отивяха и там, пророк салам, с глава на кабила Бану Замра говори и между си правиха един договор. Условията бяха, че Бану Замра с мусулманите ще станат като приятелите и срещу мусулманите няма да помагат на враговете на мусулманите. И когато пророк салам за помощ на мусулман, когато пророк салам на Бану Замра за мусулманите, помощта на мусулманите извикат, те ще идват на другата страна. От мусулманите прави договор, че мусулман, всичките мусулмани с племе Бану Замра ще имат като приятелите и ще ги помагат, когато има нужда. Договор писаха и правиха подпис и след 15 дни Пророк саллалаху алейхи ва саллям пак се върна в Медина. Газва Вадан, другото име, Газва Абва, също пише, има град на Абва. Това е мястото, където майка на Пророк саллалаху алейхи ва саллям почина. Историците пишат, че Пророк саллалаху алейхи ва саллям в този газва, Бруза, и същото мисли за Куреши Мака, неговата това от имане, те да пази себе си от курешите и да пази от техните тера вреда, който курешите и техните карвани срещу мусулманите правиха в племената на Араб и пропаганда правиха срещу мусулманите, отивайки в различните племена, за които в тези дни мусулманите бяха много слаби. Саад бин Убада в битката Бадър има две мнения, Вакди и Мазайни и Ибн Калби, че той участва в битката Бадър. Ибн Исаак и Ибн Уква и Ибн Саад каза, че той не участва в битката Бадър. Едно разказване в Тавкатул Кубра в традиция пише така, че Саад бин Убада битката Бадър не участвал. Той приготвяше да отиде и отивайки в домовете на ансарите, той приготвяше на ансарите, че някой куче хапля на него. Пророк салам каза, че Саад не участвал, но той желаеше да отиде на битка. Пророк салам дал от той и имуществото на битката, една част на Саад. Саад бин Убада в битката Охот, газва Охот, Хандак, във всичките газвата, той участва с пророка саллалаху алейхи ва саллям. В една традиция пише, че знамето на Ансар в деня на Бадър беше при Саад бин Убада. Мустадрак в тази книга пише, отиване към битката Бадър, Саад бин Убада имаш представи Саби Азаб при пророка Сасам като подара. Пророк Сасам участва в тази Сабия в Газва Бадър. При пророка Сасам едно магаре също Хазрат Саад бин Убада представи. Пророк Сасам при него имаше 7 залезни, едно беше Затул Сира. Тази зира за Саад бин Убада представи на пророка салам тогава, когато пророк салам отиде към Бедър и това беше от Зирязо. Това беше това баронина Риза, който пророк салам остави при
до за джоз 30 са то пророк сасам за като заим от него хати бне бас каза че пророк саллаллаху алейхи ва саллям него то знаме беше фарият али и знаме ансар беше фарият сад бин убада и когато битката беше на Сале това проксам идваше под знамето на ансар. Повече хора, които нападнаха на ансарите, то проксам беше там. Хат Усама бин Зайд каза, че проксам се язда на един магаре, където беше чершев, и проксам каза, че Усама бин Зайд да се язда след него. Ота духа пари на да знае за сад бин Забада, който беше болен, който беше в махалла на Харис бин Хазрач. Това е преди битката Бадър. Усама каза, че вървайки пророк сам отиде при едно събрание, къде Абдулла бин Убай бин Салул беше. И тогава това беше Абдулла бин Убай бин Салул. Той не стана мусулманин. Аз тази случка, където Абдулла бин Убай бин Салул не уважавал на него, когато там пророк салам вървеше, когато имаше там въздуха и Абдулла бин Убай бин Салул и със своя чаршев той сакри своето лице и каза, че да не пръсни на нас на праха. Пророк салам остана там. И пророк салам остана там. Асаламу алейкум каза. И каза, и вика към Бога и чел Курана. Бин Убай бин Салул каза, че от човека, каквото ти казваш, няма друго нещо по-хубаво, ако това е истината, да не дадеш бол к нас, не трябва да идваш при нас. Преди разказах това и да се върни на своето място, който идва при теб, разказвай на него. Абдулла бин Раваха, който седеше там, той беше мусулманин, той случай как каза, не, о нашия пророк, в нашите събрания, елате при нас и чете и за нас. Ние харесваме това. Тогава мусулманите, мушрик и юди, посуваха един на друг, еврите. Може би те ще нападнат на един на друг, но пророк салаллаху алейхи ва саллям и каза на утихнете и те спираха. То след това пророк салаллаху алейхи ва саллям сияте и кина своето магаре отиде, докато той при Сад бин Убада. Пророк салаллаху алейхи ва саллям каза на него, о Сад, дали си слушал, който Абу Хубаб каза, то Абдулла бин Убай бин Салул каквото каза. Пророк салаллаху алейхи ва саллям каза, то е така така каза на мен. А Сад бин Убада каза, че о мой пророк, прощавайте на него. И прощавайте на него, кълня се в името на Бога, който ви изпрати с книгата, Бог е докарал това истината, който той открови на нас, на вас в този град, че Абдулла бин Убай бин Салул да стане глава и да стане глава. Но когато Бог зади това истината, който Бог ви е дал, не е хресал това, тогава той има завис към вас. И то е така прави, както вие гледахте. То е ще да стане глава, но вие дойдохте, затова той не остана глава. Затова той има болка и завис срещу вас. То е така говори за вас. Слушайки това пророк салаллаху алейхи ва саллям, прощава на него и пророк салаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи с неверниците и с хората на книгата, както Бог заповядвал, ги прощавал. И имаха търпение, когато я послуха. Азла Велика Бог каза, че
вие също за парите си и за душите си ще бъдете изпитани. Онези хора, които имаха книги преди вас и те правиха равни с Бога и се слушате техните послания, да имате търпение и да се боите от Бога, наистина това е много велика работа. И след това Бог каза, от хората на книгата и след това те истина дойде при тях, заради това, този завес, който те имат от себе си, те искат, че след това вие да вярвате, вие да се върнете към неверията, вие до тогава, че Бог да даде заповеди си, да ги прощавате и наистина Бог има сила за всякакви неща. И пророк салам харесваше да ги прощава, както Бог е дал заповед на него. Най-накрай Бог позволи на пророка, тогава пророк салам по мястото на Бадър воюва с тези неверниците и в тази битка в главите на курайшите бяха убити Абдулла бин Убай бин Салул и неговите другите хора. Тогава те казаха на Гатали, че сега тази система има сила, гледайки сражението на неверниците. Тогава те имаха доверие, те правиха бейт на пророка салам и станаха мусулмани. Времето на битката Бадър, пророк салаллаху алейхи ва салем и когато говори с Саад бин Абада, в една традиция пише, а Анас каза, че пророк салаллаху алейхи ва салем, когато имаше новина за Абу Суфиан, той има взе съвет от последователите и аз Абу Бакър говори, пророк салаллаху алейхи ва салем не гледал след това, аз Умар говори и иска да даде съвет, съвсем не гледа него. И след това Саад бин Убада стана и каза, че е нашия пророк, че вие искате съвет от нас, кълня се името на Бога, който има моята душа. Ако ще даде заповед, ние да отиваме в ока със своите коне, ние ще отиваме в коне. Ако си заповедете, че който е далече от Мека пет нощи, и ще заповедате, че ние да отивам там, не ще отивам. Той каза, че пророк салам извика на хората, че отиде по битката Бадър, мястото на Бадър, вземайки своите приятели до мястото Бадър. Там курайшите дойдоха да взят вода. Един бадрух джаж беше черен момче. Мусулманите хванаха на него. Пророк салам последователите на питаха за Абу Суфиан неговите приятели. Преди знаеха, че Абу Суфиан с един карван той идва. Те питаха за Абу Суфиан. Той отговори, че не знае за Абу Суфиан. То Абу Джахил от Шайба и Майя бин Халса. Те седнаха тука. Абу Джахил от Шайба и Майя бин Халса тука. Когато той така каза, те биха на него, той каза, че аз казвам. Той Абу Суфиан е също там. Когато те останаха на него и питаха, той каза, аз не знае нищо за Абу Суфиан. То Абу Джахил, Утба, Шайба и Умайя бин Халф са тук. Тази група, която тук войска има до Бедър, в това тези хора са, но Абу Суфиан не. Когато той така каза, пак последвате биха на него. Пророк салам се молеше тогава, когато пророк салам гледа, прави салам каза, кълня се името на Бога, който има моята душа. Когато той казва истина, вие биете на него. Когато той лъже, вие оставите на него. Пророк салам каза, това муче истината каза, че това е място тук, ще бъде убит, това е място, тук ще бъде убит, тук, той остави се своята ръка на земята, тук и тук, те всички хора и там паднаха и бяха убити, където пророк със ним остави своята ръка на земята.
преди битката Охуд в един петък Хазрат Саад бин Маас, Хазрат Саад бин Узайр и Хазрат Саад бин Убада и със оръжията отидоха при пророка Сасалам до сутрин останаха да пазят на него за битката Охуд и пророка Сасалам се язди на коне и взе копие в своето ръце и лък Саад бин Муаз и Саад бин Убада пред него отичаха двете последователи имаха бронени ризи другите хора бяха дясно и ляво на пророка Сасалам Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб казвайки битката Охуд каза че Съседане големия след Асър молитва изляза от Медина и главите на Оси Хазрат Саад бин Муаз и Саад бин Убада и пред него тичаха на конена и другите последователи дясно ляво и назад бяха. В битката Охуд когато последователите останаха при пророка Сасалам Хазрат Саад бин Убада също беше. Когато пророк Сасалам от Охуд дойде в Медина на Саад бин Муаз на Саад бин Убада вземайки помощ на тях отиде в своята къща. Беше ранен взе помощта на тях. Хазрат Джабир бин Абдулла каза че битката на Рауль Асад ние ядохме в форми Газва Хамраул Асад Шавал 3 хиджри се връщайки от битката Охуд с хората на Куреша на мястото на Руха станаха който беше до 36 мили от Медина там те мислиха Курешите че много вреда има на мусулманите че веднъж да падаме на Медина и мусулманите няма да имат сила тогава защо те имат много вреда там пророк салем е излязъл зад курешите и пристигна до мястото на Рауль Асад тогава пророк салем вървете след тях ще отиваме Рауль Асад от Медина към Зулхулефа 8 мили има място курешите когато знаеха че пророк салем идва тогава те към Мека тичеха когато те гледаха че мусулманите да станат послабите па нападнат на нас, те отидоха оттам. Саад бин Убада с 30 камили и форми до карал, който до Рауль Асад бяха много бяха за нас. Той до карал камили. Две или три колихме и ядухме. Когато пророк салам възва Бану Назир, Рабиул Авал 4 хиджри стана тази битка. Пророк салем към племе на евреите. То 15 дни ги гледал. Пророк салем като Хайбър ги изгонил техните крепости. Имаше имущество. Аз извикайки Сабит бин Кайс каза, извикай своя народ при мен. Саабит бин Кайс каза, че моя пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дали Хазрат, не всичките инсари, тогава той оси Хазрат, извикал при пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, хвали на Бога, и след това, каза за тези добрини на инсарите, които правиха с мухаджирин, както те правиха добри на самоаджирин и дадоха своите къщи и гледаха повече от себе си. След това пророк салаллаху алейхи ва саллям каза, че ако вие харесвате, то това имущество Абу Бану Назир, който от и мусулманите, които имаха, от това беше и равно да ви дам и на мухаджирин. Това мухаджирин ще останат при вас във вашите къщи. Ако вие харесвате,
دادام نا مہاجرین تیزی پولوین както преди това ще стане и те дан при вас в вашите къщи, като са братия, както преди има системата. Но ако вие харесват, аз да дам това имущество на мухаджири, тогава те ще излязат от вашите къщи, те ще имат имущество, но те ще излязат от вашите къщи, които преди те имаха, те нямат садвин обада, разилателено. یہ سعد بن معاذ دوامہ قزاخا وہ ناشیہ فروق صلی اللہ علیہ وسلم دائت تو آئی مستثمہ نا مہاجرین نو تے تریاوہ دوستان پری نس پیدی نس نیے نیامہ نویدہ میں دائت تو آئی مستثمہ نا مہاجرین نو تیخنے تو پراوہ نا زا مہاجرین ای انسار کو تو ایمہ بدوت پری نس دا جوید پری نس تو آئی تریاوہ دوستانے и он са с висок глас казаха, че о нашия пророк, ние сме готови и ние приемаме това. Тогава пророк Салех Салем каза, че о мой Бог, я дари на неговите синове да правиш, да станеш милостив. Бог, който Бог дал мале фе на пророка, той дал на мухаджирин и освен две последователи не дали никой. تیزی دوام پسلے دوام حضرت سوحیل حضرت صاحب بن حنیف حضرت عبدو جانا بیخہ بیدنی حضرت صاحب بن معاز دالنا صابین ابو حقیق مائکن حضرت صاحب حضرت بنت مسعود کوئی تو بیچے پسلے دواتل کا تیا پچینہ تو گاوا کو گا تو پر روک صلی اللہ علیہ وسلم وزواتومت الجندل اتی دے زیادت تازی بیت کا ربی الاول پیت ہجری بیشے تازی بیتکا حضرت سعد بیشے سسپر روکا صلی اللہ علیہ وسلم سعید بن مسیب قضا چی حضرت سعد بن عبادہ مائکہ پوچینہ تو گاوا کوہتو پر روک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیشے و مدینہ سعد قضا چی موہ مائکہ پوچینہ یاسیس کم چی وید وودے تے جناز نماز پر اکسن وودی نماز جناز ای повече от един месец беше тази новина. Пристигна за Ибн Абас, каза, че Саад бин Убада пита за Назър, който беше за майка, но тия не изпълни своя Назър. Договор с Бога, порок съм ти за изпълнявай този договор. Саид бин Мусиеб каза, че Саад бин Убада отиде при порока салам и каза, че моя майка почина, тя не остави завещението, но ако искам да дам пари на бедните, това ще бъде волено. Пророк съм да, той каза, че какво вие харесвате, че раздавай вода, това имаше нужда за вода, в една традиция има, това сад, е един креднес проправите, това е за уме сад. Това беше правена от името на майка Лама Бутайяб Шамсула Казима Бади. Тълкуване на Абу Дауд, че пророк със сърм каза, че най-хубавия садка е вода, дай вода, защото в тези дни нямаше вода. И затова, че за нуждата вода има повече от другите неща, и след това каза, за садка за пани, че по-хубава, че за религия и в светския дава най-полза на хора, особено в тези държави, където няма вода. И за това Бог каза в този стих, че ние напусахме от небето чиста вода. В Медина нямаше вода, времето беше топло и нямаше вода. И това беше много скъпо. И водата е днес скъпо за държава, казва, да пазим вода. Но, а не само той прави така, че да прави един кладенец. Хазрат ибн Абас каза, че Хазрат Саад бин Убада, то беше от Бану Сайда, неговата майка почина, той не беше там в Медина, той отиде при пророка салалаху алейхи ва салем и каза, че о моя пророк, майка ми почина и аз не бях при нея.
и то има новина, че може би те се върнаха или пътуваха. Той не беше тогава в Медина. Той каза на пророка, че каза, че аз не бях тук. Дали аз да дам нещо на бедените по името на майка си? Тогава пророк Сърсърм каза, да. Той каза, че пророка, вие да станете свидетел, аз имам едно градин и не храв, дам садка за това на бедените. Той имаше много широко сърце и помагаше на бедните и широко ръце имаше. За него разказвам за другия път, иншаллах таала. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ